Не, определено не. Въпреки че така елиминирахме отбора на Хебър, не съм доволен от играта, има много пропуски, така че и много работа. Ние сме без 4-5 основни футболисти, които са контузини, така че нещата при нас ще са много по-добре, когато така влезе в игра. Второто по време изцяло се игра преди вратата. Значи така ми беше така за ръката и препоръката към тия футболисти, да може да си по-прибрано до нашата врата и да разчитам на контратаки, както се получиха няколко бързи контратаки, но не можахме да ги реализираме. Господин Боздански, вие сте легенда на благоевградския футбол. Обаче ми направи впечатление, тук се вързахте на някои провокации. Мисля, че не ви прави чест. Изпуснахте се няколко пъти откровено, честно ви казвам. Да, откровено да. Не трябваше така да реагирам, просто бях така провокиран от тия хора, не трябваше да реагирам. Не съжалявам, естествено, да. Значи Пирин преди месец игра тук един много по-силен мач с Хебър. Мога да кажа, че тогава надигра Хебър, днес беше обратното. На какво го давате това? Същите футболисти? Да, не същите. Не са същите без футболисти. Витанов. Да, не са същите, защото така без доста хора дойдохме, без 4-5 човека основни футболисти. Това е при нас, няма откъде да вземем така други футболисти, разчитаме на тия момчета и на момчета от школата. Какви са ви целите втори турнир? Целите са ни, както на всеки един така ниско разделен отбор, трето дивизионен в случая ние, както сме, да докараме един отбор в Гоце Делчев от тази група, както в случая Ботев и от тук нататък каквото стане. За първенство знам, че гоните първо място. Да. За първенство гоня първо място, но не виждам как може да се получи с тия футболисти. Просто съм така леко шокиран. Как намирате Хебър, да питам накрая? На мен Хебър така определено ми харесаха като отбор, като единици. Имаха така добри момчета, които така скоростни футболисти по двата фланга. Съжалявам за тях, но просто такива са нещата. Трябва един отбор да продължи. Не са ли малко дръзки с тази схема 3-5-2, който играят 3-4-3? Да, аз знаех, че така играят. Просто бяхме подготвени. Пак казвам, ние със съжаление нямаме тия основните футболисти. Може би ще се получи така по-хубав матч, но мисля, че Хебър така с тази схема така определено стоеше добре. В два мача вкарахте 3 гола на Хебър.